Уважаеми гости, уважаеми днес бяхме планирали в 10 часа да започне заседанието на академичния съвет, но тъй като ще се решават важни въпроси по академичния съвет, за да могат съветите на академичния съвет да бъдат в добро настроение, да вземат правилните решения, решихме преди академичния съвет да организираме нещо, което е изключително ценно за университета, за нашата работа. Бих искала да открия по този начин нашата работна среща, която ще бъде съвсем кратка, за откриване на проекта, по който ние получихме финансиране на университета, актуализиране на учебните за цялата документация и учебния процес във Варненска свобода, учебните планове, учебните програми на специалностите от Варненска свободна университет. Вие, или може би повечето от нас, участвахме в изготвянето на този проект и знаете, че основната идея в този проект беше да актуализираме нашите учебни планове, нашите учебни програми в съответствие с изискването на пазара на труда. Затова особено ми е приятно и че колегата от Стопанска камара е днес сред нас при откриването на този проект. Идеята ни е да подготвим специалисти, които биха могли да се реализират успешно в своята професионална кариера. Бих искала да помоля доктор Климов за няколко думи за проекта и след това той ще организира до края работа на тази първа среща, за която имате подготвени и раздадени материали. Заповядайте, доктор Климов. Аз, вземайки думата от професор Герчева, искам да коментирам, че много сме щастливи наистина, че в рамките само на две седмици правим втора пресконференция за откриване на доста голям и важен проект. Главно, че преди месец започна и активно работата на проекта за студентски практики. Можем да се радваме, че имаме в момента три проекта, които адресират доста актуални проблеми. Защото всички знаем, че българското висше образование много често е критикувано в няколко посоки. Че прекалено теоретично се подготвяме кадрите и нямаме връзка с всъщност пазара на труда. Това е една от главните критики, които срещаме по медиите. Друга слаба точка, която имаме обвинявания, че методите за преподаване са устарели. Тези проекти, които в момента реализираме, точно един по един адресират тези проекти. Проблеми. Например, студентските практики дават шанс на над 4000 наши студенти да карат практики в студентски управления, в адвокатски кантори, в психологически, в практики. И съответно смеем да се похвалим, че до сега имаме най-много студенти почти в цяла България, регистрирани студентски практики, близо над 400 студента да заявят желание. Конкретно да се върна на сегашния проект, по него ще бъдат актуализирани учебните програми и надяваме се, че също другото нещо, от което сме често обвинявани хората, които работят по проекти, е, че само се правят конференции и няма някакъв реален резултат. Смятаме, че този проект точно е различен, защото ще има срещи с работодателите, които да кажат техните изисквания, какво всъщност искат от нашите студенти. Тоест, ние ще можем заедно с тях и създаването на браншови настоятелства да отговорим на тази критика, че ние теоретично преподаваме и нямаме връзка с пазара на труда, но самите работодатели ще имат възможност да кажат какво искат и какви кадри те искат да получат. Съответно, ние това ще го отразим в нашите учебни програми и се надяваме, че съвсем доста по-адекватно ще отговорим на техните изисквания. А също добавено постоянно е, че това ще бъдат едни периодични срещи, няма да бъдат единични, ще се създаде практика на чрез браншовите настоятелства. За постоянно те ще бъдат функциониращи органи към съответните факултети по направления и ще може да се казват изискванията и да можем ние да рефлектираме от техните искания. Бих желал да дам думата на доцент доктор Татяна Стоянова, която е координатор за проекта, да представи самите дейности. Благодаря. Уважаеми колеги, вече чухте анонса на проекта. Пред вас е и информационният слайд за проекта.
образование в съответствие с изискванията на пазара на труда. Проектът е съфинансиран от програма „Развитие на човешките ресурси“, като научното финансиране възлиза на 195 060 лева и 41 стотинки. Срокът на проекта е 21 месеца. Ръководител на проекта е професор Галя Герчева, координатор аз, доцент Татяна Стоянова, технически сътрудник Веселина Шопова и Лилия Христова за финансово-счетоводен отдел. Проектът се изпълнява от Варненски свободен университет като водеща организация и партньори, които са Национална асоциация на фирми за търговска сигурност и охрана, Сдружение Върх, Българска асоциация на софтуерните компании Васко и Стопанска камера на Варна. Експерти по проекта са на широко ниво, засегнати за всички професионални направления в нашия университет, както и експерти от партниращите институции. Също така имаме и екип организаторски по проекта, който да може да подпомага работата на експерти. Целевите групи по проекта, това са 193 преподаватели и 10258 студенти от Варненски свободен университет Черноризец Храбър. Общата цел на проекта, това е да се постигнат устойчиви връзки между образованието, професионалното обучение и бизнеса за повишаване пригодността за заетост на работната сила чрез качествени услуги в образованието и обучението. Тоест, общата и основна цел това е да се преведе на езика на образованието, социалната поръчка на бизнеса за нови професионалисти. Защото знаете, стратегия 2020 визира нови умения за заемане на нови работни места. Ключовите специфични цели пък на проекта са някои от ключовите специфични цели. Това са създаване на пряка връзка между ръководствата на отделните професионални направления и катедри в ВСУ и съответните експерти, представители на работодателски организации, осъществяване на връзка между образованието и научните изследвания за постигане, както и с бизнеса, за постигане на групови постижения и регионално развитие, разработване на стратегии за развитието на различните образователни степени по професионално направление и или специалности, като пряко следствие от нуждите и потребностите на пазара на труда на съответния бранш. Разработване също така на стратегия за развиване на нови умения за нови работни места. Всичко това е предпоставка за актуализиране на уменията на всички нива и насърчаване на възможностите за професионална реализация. Основните дейности по проекта, това са управление на проекта, осигуряване на информираност и на публичност, анализ на приоритетните специалности за ВСУ в съответствие с конкретните потребности на бизнеса, включване на бизнеса в образователния процес на Варненския свободен университет, създаване на нови учебни програми и или актуализиране на съществуващите, апробиране на създадените нови програми или на актуализираните в съответната академична среда, ангажиране на бизнеса с приложимостта на новите учебни програми и съответно контрол и проследяване на получените резултати. Какви са очакваните резултати? На първо място това е създаване на база данни от работодатели, сключване на споразумения между Варненския свободен университет и партньорите за бъдещи съвместни дейности, изработване на анализи за необходимостта от специалисти по различните професионални направления, изработване на профил на компетенциите за всяка една от специалностите, създаване и допълване на браншовите настоятелства, съответно провеждане на семинари с работодатели, провеждане на различни работни срещи с работодатели и браншови настоятелства. Също така се предвижда като резултат в рамките на проекта 30% да бъдат актуализирани учебните програми за всяка специалност от съответните направления, да се създадат около 20 нови учебни програми и да се създаде методика за преподаване от екип, който включва преподавател, т.е. теоретичната част и представител на практиката, т.е. практичната част за всяка една от дисциплините, които се изследват. Издаване на сборник с изследванията,
Изпълнението на проекта ще даде възможност за утвърждаване на практиката за периодично актуализиране на учебни планове, програми, съдържанието им, съвместно с представителите на бизнеса, създаване на нови учебни планове, развитие на магистърски програми, тъй като първоначално проекта ще започне, ще се концентрира върху бакалавърската степен и след това вече ще се разшири към магистърските програми. Реализирането на проекта ще доведе до укрепване на връзките между Варненски свободен университет, научно-изследователския сектор и бизнеса, което от своя страна на практика ще мултиплицира ефекта на подобряване на качеството на обучение и професионалната пригодност на завършващите висше образование. Благодаря за вниманието. Уважаеми колеги, сигурно ще възникнат въпроси в хода на работата, но днес нашата основна цел беше да открием, да оповестим стартирането на този проект и вече в оперативен ред, през различните етапи, с координаторите, с представителите на катедрите, ще се разработят нещата така, както си е прието. Имаме опит вече по други проекти, но все пак, ако някой има някакви въпроси към колегите. Ако не, благодаря на колегите за международни проекти за подготовката на обсъждането, благодаря на нашите гости, ще на колегите, които са поканени по повод на откриването на проекта и продължаваме с работата на академичния съвет.